Здравейте, аз съм Златка, вие сте в моя YouTube канал. Първо искам да благодаря на всички, които са се абонирали от последното видео, което публикувах как пазарувам и как организирам седмичното си меню. Се абонираха много нови последователи, за което ви благодаря и се надявам да ви хареса моя YouTube. Може да оставате коментари, да ми пишете, ще се радвам да ви помогна, ако се затруднявате с някоя рецепта или просто имате допълнително въпроси. А за днес съм ви подготвила 3 варианта на хляб без глутен. Направила съм го във формата на питки, защото е много по-лесен начин да се изпече, да си го съхранявате и да си приготвите един сандвич. Така че ще ви покажа 3 варианта на хляб без глутен. Едната е с брашно от лимец, втория хляб е с червена леща и третият е с тапиока и картоф варен. Така че 3 варианта на безглутенови питки, които са много вкусни. Хляба с тапиока е още топъл, така че уха е страхотно. Ще ви покажа как да си ги приготвите и вие. Започвам с хляба с лимец, питки в случая. Използвам брашно от лимец, едно яйце, една кафяна чаша прясно мляко. Може да използвате и ядково, което затоплям, щипка сол, щипка захар и 150 грама брашно. И плюс допълнително за умесване на самото тесто. Замесвам тестото с една дървена лъжица. Тестото е лепкаво и меко и оставам така за час и 15 часа и половина. Ако е нужно, ето варианта вече, в който е втасал, ако е нужно още малко брашно, за да се доумеси, и оформям 4 питки. Може да си ги разрежете и изпичам на 180 градуса. Това са любимите ми питки с брашно от лимец. Следващата рецепта е с червена леща, която предварително се накисва 160 грама червена леща за една нощ. На следващата сутрин се измива хубаво с течаща вода лещата и заедно с останалите съставки, които ще видите отдолу в описанието под видеото, в блендър се блендира. Използвам още 50 мл вода, 20 мл зехтин, 20 грама хуск, 3 грама сол, 3 грама сода за хляб и 10 мл оцет ябълков. Всичко това се блендира с изключение на псило хуска, който добавям накрая и просто размесвам с лъжица. Хуска придава тази еластичност на самото тесто, тъй като тук нямаме глутен, той поема течността. Оформям от тестото няколко питки, като използвам вода, за да не ми лепне тестото по ръцете, за да мога да направя по-равномерни самите питки, които изпичам отново на 180 градуса до готовност около 10 на 15 минути. Може да поръсите по желание с семена, с осам и да изпечете. Ето ги готовите питки. Много са вкусни, ароматни, богати на протеин и нямат никакво количество глутен. Изпивам едно бързо кафенце, зареждам се с още малко енергия и започвам и третата рецепта. И така искам да ви покажа моето настроение за идващата пролет, която чакам с нетърпение. Започваме и хлебчетата с брашно от тапиока и варен картоф. За него са ми нужни 150 грама брашно от тапиока, 250 грама сварени картофи, които настърквам. Ще добавя след това и едно цяло яйце, но първо смесвам сухите съставки, като добавям и солта към самата смес и 20 грама хранителна мая, 20 грама пармеджано настъргано. След това ще добавя и течните съставки. Тестото е много лесно и трите вида теста се приготвят много лесно за трите хляба. Въпрос на предпочитание и вкус. След това добавям и зехтина, който е 30 мл
и разбърквам с всички съставки, заедно с яйцето и оформяме тесто. Може да е необходимо да добавите още от брашното, трябва да се получи тесто, което не лепне по пръстите, от което оформяме отново топки. Готовите хлебчета изпичам на 180 градуса отново до готовност. Всъщност пускам и вентилатора, за да може да се получат и тези хубави бухнали питки. Много са ароматни и вкусни. Това бяха трите предложения за хляб без глутен. Може просто да добавите малко масло и да се насладите. Това бяха трите ми предложения за хляб без глутен. Ще се радвам, ако една от рецептите ви стане любима. Може да ми оставите коментар, ако направите рецепта от днешното видео. Не забравяйте да се абонирате за моя Instagram и YouTube канала ми, ако не сте го направили, тъй като вече работя и по следващото видео, което се надявам да е също толкова интересно и полезно. Предстои да го кача и него, така че следете какво качвам. А до тогава предстои една седмица, в която ще посрещнем и първа пролет и ви пожелавам да сте много здрави, щастливи и усмихнати. До скоро!